Свети Георги е закрилник на древния Русокастрон, сега Русокастро. И логично събора е в дните около Гергьовден. Както всяка година и сега, местната 200 годишна църква отново ще бъде обединител на местните и гостите на селото. Тя беше възстановена неотдавна със средства предимно на дарители родолюбци. Ако нямаше църквата, руснаците нямаше какво да освобождават. Всеки българин трябва да го знае, всеки българин трябва да помага. Ние сме като един жив пример как местните хора със собствени усилия могат да се направят сами ремонта на селската църква и без да разчитат на еврофондове. Богата фолклорна програма включва празника на Русокастро. Тя започва в навечерието на 6 май, продължава на официалния празник през целия ден. Продължаваме традицията, искаме да я предадем и на следващите поколения на децата, да помнят и да знаят какво е било Русокастро. Коренното население се гордее с историята на родното село. Именно тук се е състояла последната голяма средновековна победа на България.